Това са наполовина подмазани стени с финна шпакловка. Отдолу има гипсово лепило с мрежа за по-добро укрепване и се вихри чалга отново на Макс, специално пусната за видеоклипчето. Това е за малките гумени мечета, да видят как се прави. Тук е до половина подмазан спокойното на тавана. Горе така изглежда. Вече малките мукчета задобряват доста, става доста гладко, релефно, но те ще се забавляват с шкурка, може би и 100. И ще падне голямо търкане. Ето така не се покрива пода, за да може да се нацапа по-добре мукета и за да трябва да се изхвърли след това. Тук са всички наръчни кофички, кисийки, шпакли, туби, кабели, стълби, скъсани ръкавици и тук масички за компютъра. Така трябва да са извадени контактите, за да може, примерно като шпаковаш, да те хванат, да те хване тока малко, да се бъдем заредени. Въпреки че някой го е изолирал старателно с хартиено тиксо, което е специално изработено да не върши работа като изолир банда и да не се използва за изолиране на кабели и жици. Но въпреки това все пак може да се използва. Ето тук е скрит контакта зад мрежа специално. Контактът е включен и работи, но не е проводимо към шпакловката и към стените за сега. Това е прозорец, който трябва да бъде подмазан. Тези шкафове са нарочно в средата на стаята, за да могат да пречат повече и тук има разни железа, които допълнително подпомагат и подпират гардеробите да не паднат.